Нашто вчера денес ни кара. Ами дядо му няма да е скоро. Айде, Коше, Коше. Коше, излежи, че. Браво. Браво си. Коше, Коше, Магоше, си да ти гърда. Вършко, че пълна тази. Кедра, тази, е тя за Ади, гледайте,
Здраво. Абе, аз имам, ама хващам тен. Имам, ама не искам. Thank you.
се подаря. Бе. Thank you.
пъти, един почен път. Малко са, малко са. Венко, много леко пасчето е, направи малко по-силно пасче. Това е.